И здравейте хора, днес ще отваряме пратка, най-любимите ви видеа, както и на мен. Честно казано, цял ден чаках за да я отворя пред вас, тъй като бях на лекции и нямаше как да отварям в университета. Но да започваме. Нямам идея какво има, защото е изненада. Но сега ще ви покажа. Така, появява се един червен плик. И аз по принцип знам коя е марката. Secrets for You. Не знам дали сте чували много за нея. Опаковани са много добре. Хора, буквално са брутално яки. В смисъл, вижте. Просто са брутални. Аз нямам думи. Супер хубави са. Ще ги тагна, разбира се, долу в описанието, за да разгледате техните продукти, но по-скоро в Instagram страничката ги последвайте. Ето тук някъде на екрана ще изпиша. Не знам, нямам идея как изглеждат нещата, но просто опаковката ми прави супер огромно впечатление и на пръв поглед много яко изглеждат. Така, сега почваме с първото. Да, разбира се, го отворих много зле и сакато, но както и да е. Така, добре. Ето така. Добре. И няма и, защото не мога да го отваря. Хора, както знаете, аз съм много зле в отварянето на неща. Наистина съм супер зле. Добре. Оцелей го. Така. О май гад. О май гад. Добре, нали нещо не съм... Добре. Празно е. Хора, това е много добро. Между другото, материята е много добра, като така на пръв поглед пипна. Реално е бельо. И аз наистина не знаех какво има, но да, общо взето, много добро. Сега ще видим и другите неща. Даже между другото си пише Instagram страницата им. Чакайте, ще обърна камерата. Ето, ако някой се интересува, имат и Facebook страница, както и Gmail. В Instagram можете много подробно да разгледате техните продукти, защото наистина има огромно разнообразие и то наистина продуктите са прекрасни. Сега започваме с второто пликче. Защо не мога да ги отварям? Добре. Да, ще ги отворя. Така, второто е розово. Мале, аз много харесвам розовия цвят, а те дори не знаят. Може би са видели от снимките и от видеята ми, но са много сладки нещата. Предполагам, ще ми станат. Надявам се. Предполагам са XS. Да, трябва да ми станат. Но, да, много са сладурски. О, и сега почваме с третата. И третата, надявам се да го отворя добре. Почти. Добре, сега отварям. И имаме черно комплектче. Оле, много е добро. Буквално е много добро. Мале, аз това между другото си го бях харесала точно. Вижте колко така елегантно изглежда. И разбира се, долен комплект. Така, сега няма да мога, нали, да ви ги покажа, но в Instagram със сигурност ще кача рилсче с продуктите, защото са много добри. Имаме розово, бяло и черно и много се радвам. Това е с дантела, който обичам. И може наистина да разгледате техните продукти, защото са супер красиви. Материята е уникална и миришат много добре. Между другото, памучна е материята, което е страхотно. Аз най-много харесвам. Както казах, може да ги последвате и в TikTok също. Ето, тук има социалните мрежи. Сега ще ви обърна и ще ви покажа. Ето, за да разгледате хубаво. Аз ще ги тагна и без това в TikTok, но със сигурност може да проверите и Instagram страницата им, защото там може да видите от линка на продуктите им. Ами да, хора, надявам се да ви е харесало видеото с отварянето на новите ми продукти, които са много яки и аз наистина не знаех какво има. Така че надявам се да ги последвате, да разгледате техните продукти. И ако имате въпроси към тях, може да ги питате. Доста са мили и отзивчиви, така че давайте. Чао хора и до следващото видео. Обичам ви!